Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. Мислите си, че този анонс вече го чухте? Еми да. Само, че на хората в София им е доста студено и затова реших, че аз трябва да ви кажа кой според мен трябва да спечели Big Brother. Това е Ники Кънчев заради невероятния си английски език. Кой бих набила? Може би багата, много е си сладък и симпатичен. И кът си смятам, че ще е идеален за водещ на Music Space TV. Благодаря за вниманието. Чуваш ли ме? Говорят Москва. Ние... Бе, чакайте, те хора нещо минават наляво, надясно, само тук не може да ги фанам. Освен преместим камерата на тая пейка и да идам там, където минават. Там минават, да, там ще минават. Айде, снимам. Не знам кой искате да бъде вашият... Здравейте, аз съм за... Абе, някой много вика, за ти... Как си? Добър ден, мога ли да ви задам един много бърз въпрос? Много ви моля, ама много бързо. Много бързо. Наистина ли? И ние за това трябва да направим бързо материал. Съгласен ли сте само за нас? Когато вижте, той вече е при нас. Мисля, че се отиваме към него и май върви на някъде, но ние ще го спрем. Видяхме ги. Здравейте, да ви спра за една секунда, два бързи въпроса, три, добре, три, що не става с два, три, окей ли са? Ето сега, гледай колко бързо бягам. Моля ви спрете. Няма нищо, ще обясним защо сте закъснели. И само да ви кажа, оператора ни е симпатичен, не знам защо бяга. Какво го заслужих, защо ми е студент? Music Space! Здравей, Иванче, много добре се издокарва. Днеска много хубави бутушки. Благодаря, това са от моя стилист, моя личен стилист, моя гримьор и фризьор се погрижиха за моето невероятно ви. Прекрасно ти отиват и тези цветенца. Добре, че се е получил. О, благодаря ти много. Благодарение на моя стилист, той е един невероятен човек. Как са децата, любовта, върви ли всичко? Ами всичко прекрасно, не желая да коментирам, много съм щастлива, влюбена съм. Той е само 120 кг мафиот, има 3-4 ресторанта, но не искам повече да коментирам. Живот жесток, това беше най-новата поп-певица, Ваня. Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV и до мен е Иван Тошев, който... Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. До мен е Иван Тишев, който взема участие в новия български сериал. Здравейте, аз съм Зара, вие гледате... Те с мен не ми помагаш. Шегувам се. Здравейте, аз съм Зара, вие гледате... Music Space... Намираме се на мястото, където рап... Поговира се за рапи, бе. Ти ще танцуваш, може да дърпнем столовете и изведнъж просто като го хвана да танцува, той ще ти може да танцуваш нещо. Той те снима, да, аз ще поява. И ще кажа, вижте кой си хванах и предърпваме по един стол. Е, браво, браво. На други месец сериозно започвам да ходя на танци. И на вокал на педа... На вокал на лаха ще бъде... И аз мога! Аз съм с рокля, но... На другия месец започвам на сулфеж да ходя. Да. Аз съм кифо. Чакай да пиш. А може и аз да се чувам с вас, да? Да. А, чакай. Ето сега, преди края на интервюто, той попита дали може да се целува с нас двете. Вие двамата целувате ли се? Не. Не сте ли гаджета? Не. А защо много сте сладки? Аз съм сладък, да, аз съм сладък. Добре, аз съм ти. Много ти благодаря, Монти. А ти се целувам с Монти, чао! Music Space!